Кай сега какво трябва да направя? Какво ще направиш с тази чиния? Ето тук има захарче. Сега целта е да... Кога извили това не е с пръста. Не тази вилица, това е твоята. Това трябва да го отхапя с зъби. Как се навечно? Също ти пречи. Карамелизираната захар. Натърпа се на носа, ще ти пречи. Ще ти пречи носа, бе, а паш. Важното е да опитам. Добре. Опит първи. Стигна ли го с зъбите? То стържи, бе, май. Не мога да се намеря, че нозете му са втори карамел. Носа. Смали са с тази лампа. Тя забележим носа. Бах, как съм свинил. Искате ли го поне? И ще остана малко. А защото е много такова. Това не Бях са... иска зъбите, пак не ще мога. Това не са броя, знаеш. Кое? И това трябва. Слушал се. Дългите кипчета не са хубави, бе. Ти правиш глупости за един. А болица разстрела. Изор. Дача ми е абсолютен изор. Даже тук имаш колата. Остави ли си поле по чинията само? Не. Добре. Достойно.